да ни кажете? Разбрахме, че вече Районна прокуратура Карлово образува досъдебно производство. Кажете ни срещу следствения извършител, кажете ни какво знаете по случая, какво предстои. Районна прокуратура Карлово е образувала досъдебно производство за причиняване на средна телесна повреда при управление на моторно превозно средство след употреба на алкохол, и то на пешеходна пътека, като до този момент е установено, че вчера около 17:30 часа лице, управляващо лек автомобил Сузуки Витара, е блъснало друг лек автомобил, който в момента е осигурявал предимство на пресичащи пешеходци. Касае се за 34-годишна жена и 3-годишния син, които преминавали по пешеходната пътека. При опит да заобиколи спрелия автомобил, водачът е предизвикал удар с този автомобил, като същевременно, непосредствено след това, е повлякал майката и детето в продължение на около 20 метра, които са се оказали под гумите на автомобила му. Към момента е установено, че жената е била с тежки наранявания външни, с счупен таз и 2 счупени ребра, като към момента вече е назначена съдебно-медицинска експертиза за характера на телесните повреди. Какви експертизи предстои да бъдат извършени? Ще бъде назначена допълнително химична експертиза на кръвта на водача, виновен за происшествието. Ще бъде назначена автотехническа експертиза. По делото са разпитани множество свидетели, очевидци на инцидента. Вождат се в автомобила, който е осигурявал предимството, който също е бил ударен. На мястото са присъствали също така и множество граждани, понеже инцидентът е станал на една от най-оживените централни улици на града. Предстои установяване самоличността и разпит на още свидетели очевидци. Казахте за средна телесна повреда, че е предвидена прокуратурата в години. Какво предвижда закона? Законът предвижда лишаване от свобода от 1 до 6 години. Освен това искам да кажа, установено е към момента, че водачът е наказван и за други нарушения по закона за движение по пътищата. Не е осъждан до момента. А какви са наказанията? Това са наказания от предишни години. В момента не разполагам за информация. На алкохол? Не е за употреба на алкохол. Конкретните справки ще бъдат предоставени от наблюдаващия прокурор при внасяне на искане за определяне на мярка за неотклонение задържане под стража, която ще бъде внесена до края на работния ден в районния съд.